Какво е това нещо сега тук? Каква е тая емблема? Тук Citroen, неква тук, неква еска. Добре дошли в Мотормания, канала, в който постоянно си говорим за всякакви интересни коли. И днешната не е изключение. Ще си поговорим за Citroen DS4. Какво е това нещо DS4? Това е тази марка, нали Citroen уж? Хайде да видим. Борчета. Борчета, някакви интересни борчета. Това сега тук, нашето борче, обикновено борче ли е, не? Или обикновено борче, че тук отгоре има някаква интересна емблема, отзад има една интересна емблема, дето всеки вижда и я пита, каква е тази кола, каква е тази нова марка? Това е борчето Citroen, което обаче вече почва да не е Citroen. Автомобила, който ще разгледаме днес е DS4. Излиза 2011 година, като по-луксозна версия на Citroen, с подобрено окачване за по-стабилно возене, в същото време обаче не вози толкова комфортно като Citroen. Подобрена визия, имаме едно хетчбек купе, което отива малко към кросовър с 18 см клиренс, тук скрити дръжки, отваряш, убивате направо. Обаче в същото време колата е доста добре направена, особено от към екстериор. Предницата е малко странно, но имаме и голям фар, много голяма решетка, по принцип тук е сивичко хром, но по място е боядисано. Все още имаме емблемата на Citroen, но 2015 година излиза фейслифта и от фейслифта вече спира да е Citroen, а започва да си отделната марка DS Automobiles. Луксозната марка на Citroen, но вече си отделна марка. Разделени имат си 3, 4, 5, 6, 7, 9, сега и 8 чакаме да излезне. Интересни, малко по-разчупени. Тесничко ми е малко, обаче DS4 е конкурент на Audi A3, на BMW първа серия. Обаче е единствената в класа си, която има масажиращи седалки вътре. И другото интересно е, че вместо ще видях тук имаме един седник, който е двоен, всъщност стъклото ни е до доста нагоре. Айде да доразгледаме колата отвънка, пък после се качим вътре. DS. Вижте каква готина задница имам. Едно много прибрано стопче, тук имаме едни много хубави линии, извивки. Цялата кола така добре е разчупена, хром лайснички, добре, спойлерче, супер, пластмасова броня и тук някакъв хром, дето имитира да е ауспух, ма не е. Да видим багажника. Приличане, малко тежичка врата има, 385 литра, добро пространство, като сгънеме седалките става 1000, супер. Citroenчето, борчето, гледай какъв готин фар има. Тук си имаме едно ледче, което ни свети, завиваща лупа, халогенен ни светкав завой, като светне колата като цяло изглежда доста добре. Решетката малко ни е странна, но в крайна сметка френско е. Не можем да очакваме всичко да му е перфектно. Странно е по техния си начин. Всички с френски коли имат нещо странно, но отново красива визия. Парктроничета си имаме, за да сме безопасност. Хромче отдолу и доста интересна форма на питата по средата, но харесва ни, става, да. Добра е колата. Дай да ходим. Какво правиш, бе, Citroen? Спря, ето. Добре, спря. Качваме се вътре. Добре, интересно е с това огромно челно стъкло. Имам чувство, че съм навънка. Малко да преместим тази хубава седалка. Готино има масаж. Може да си регулираш електрически тук. Това е ломбарото, обаче пък е ръчно се мести, но е доста удобна. Тук това също и се мести и ни харесва седалката. Определено удобно място, на което да седиш. Тази пишка тук. Това е много странно нещо тук на средата. Това ни е лошчето за роботизираната кутия. За кутиите си малко ще ви кажа. Стои много странно, такова ново, интересно. Тук визитка, ако искате професионални снимки за вашата кола, фотогараж. Така, електрическа ръчна и готин подлакътник тук, който е на степени, ама понеже е Citroen, не страх си ще го щупа. Къп холдър отдолу, супер на удобно място. Продължаваме напред, една штора, горе-долу гаражна врата и като го отвориш, отдолу си е цял гараж. Каква жабка.
Тук няма нищо явно вътре, цялото е жабка. Добре, на средата имам един огромен волан, като типично за Citroen си е такъв на средата. Кожа, много приятно усещане, мултиволан, запалим колата. Това имам чувство, че идва от медията. Палим матрас, сервис. Таблото ни е доста хубаво, дигитално по средата, но с истински километри и с стрелката идва от външната страна на кръга, което е яко. Имаме също така и бутон, таблото да си го изгасим, като караме нощно време, да спре да ни свети, което е добре. Возоман в климатроник, лесно се управлява. Тук е едно много готино копче за къде да ни духа. Ето, чакай, ще го пуснахме на макс. Добре са го направили, интересно и бързо се свиква с него. Имаме също така доста добра медия, Bluetooth, флашка, всички възможни екстри. Имаме борд компютър на средата, който може да бъде и по-голям, но и в случая този предоставя доста добра информация. И нещо много интересно, значи, чуйте ни мигача. Нормален мигач. Влизаме в меню. Така, намираме Choice of Sounds, Crystal Symphony. Окей. И има няколко различни звука, което е интересен избор за опции. Urban Rhythmic. Я да видим. Добре, и какъв е последния? Трябва да ги чуем всичките. Jungle Fantasy. Една готина екстра, която тук още открих. Тук имаме две бутончета Color. Едното ни сменя дигиталната част, какви цветове да свети, а другото ни сменя отстрани ринговете, какви цветове да са. Вместо да се мъчим ние aftermarket да си го правим, тук го прави автоматично. Добре, супер готино. Тук имаме перца за робот кутията. Можем да си караме и с тях. И отстрани нормални лошчета и чистачките, които пуснахме ги, отварят се на така, като на Зафиря и на разни други коли, обаче за да ги свалим, трябва да отворим капака и ги дигнем отдолу. Отляво на волана имаме бутони да си включим и да си изключим парктроника, имаме за мъртвата зона, светка и на огледалото по принцип за нея, защото отзад имаме доста големи гради, нямаме особено добра видимост и на средата имаме Eco Off, един бутон, колата ни е някакъв много лек хибрид и при скорост под 10 км в час се гаси и от тук го гасим това нещо. Иначе имаме една доста интересна форма на таблото от хубави материали, добри готини духалки с хром лайснички на тях. Приятно и интересно е направено цялото табло. Отляво имаме хубава голяма дръжка подлакътник. Малко подскръцват нещата. Френски автомобил в крайна сметка, като натиснеш и е така на микрофона да го чуете. Отдолу обаче имаме доста голям джоб. Вода литър и половина без проблеми се събира там. И също така жабката. Жабката си е доста голяма. Мога да си събера багаж за морето вътре. Интересно е, тук като си свалиме сега това и вече ни става по-спортно, усещаме, че караме по-бързо, като ни е по-малко стъклото. Горе, много назад заради стъклото, имаме панел с лампички, SOS бутон и Citroen бутон, който директно те телепортира в сервиза, като ти изгори кружка. Не го чупи. Все едно си в чисто нов Мерцедес. Или Тесла. Скърца и имам чувство, че ще се разпадне, а в същото време продължава да работи и се движи. Citroen. Качваме се отзаде са тук. Влизаме така се инчевам, защото вратата е странно направена. Не започва от отзад, има малко такова, по-мъничка е вратата. Затваряме я, подлакътника почва от отзад, добре, обаче това стъкло не се сваля. По никакъв начин. Това е голям минус на колата, не може да изсвалиме стъклото. Иначе е сравнително комфортно. Отзад пак си имаме тук лампички за четене, имаме си едно подлакътниче, което може да го извадим и багажник за ски. Пап! И бъркаме багажника и гледаме. Изофикс система за детско столче да ни е добре. Не е най-широкото, ама аз съм издърпал седалката назад в крайна сметка, но пак си се събирам и ми е добре. Обаче няма отдухване, няма нищо, има една запалка тук само. Ще е комфортно за предните. Отзад, каквото дойде. Нито ще си отвориш прозореца, нито ще ти духа. Седиш и се воздиш. Добре.
борчето, да видим с какво ще ни задвижва. Отваряме капака, още от пипането на лошчето вътре имаме чувство, че ще се разпадне. Алуминиев е капака, е лек. Тук и това можем да го щупим. Нежничко е малко, къде го закачаме. Как го измислиха този Citroen и HD. HD! Какви двигатели имаме тук, какво ще ни задвижва и какво ще ни е най-надежно. Ами не е особено сложно, защото не са кой знае колко. По-скоро много ни варират мощностите, които имаме. Секция двигатели. Влизаме, отваряме тук електронната бележка, където сме си написали, нали сме модерни, и започваме с бензиновите, които при френските коли са известни, че са малко по-кекави. Тук предпочитаме дизела, разбира се. Имаме 1.6 VTI, 120 конски сили. Атмосферен, сравнително надежден, но не е особено пъргав. Имаме 1.6 THP, който е 156 и 200 конски сили с турбо, разработка на BMW. Да, върви много, върви приятно, обаче не е никак ефтин за поддръжка. Има проблем с обтегача на гренажната верига, с картерната вентилация и отлагане на клапаните заради директното впръскване. Като цяло си изисква поддръжка двигателя. Обаче да минем и на по-готиното. HDI-то. HDI-то си го знаем, че HDI-то си ни е добро. Почваме. 1.6 HDI, най-популярни 110-115 конски сили, надежден двигател, важно е дюзите са ни добре, EGR, DPF, разбира се, градски условия, може да ни се запушат, не е неочаквано, но ще излизаме извън градско време. И продължаваме с двойка HD, 160 конски сили, най-големия, който имаме в тази кола. Върви приятно, добър е и на поддръжка и може би е най-предпочитания. Или 1.6 HD, или двойка HD, бензина, просто го забравете. Сега почваме с някакви френски работи тук отдолу. Ето тук отдолу смуче въздух, като минеш през локва засмуква вода. Въздушният филтър са го набили е тук, да ти е възможно най-трудно да го смениш, да трябва пак да идеш в сервиз дори за въздушния филтър. Абе, някакви глупости, ама интересна е колата. Между другото, 2011 DS4 печели награда за най-красив автомобил в Европа. Браво на него! Алуминиево ни е капачето, камъците са ни пластмасови. От към окачване няма абсолютно нищо сложно. Отзад е торсионна греда, която що года е издръжлива. Вече като се прецака, се сменя цялата и се прави един ремонт. Отпред Макферсон. Нищо сложно. Имаме дискове и отпред и отзад и като цяло окачването ни е доста здраво и не е и скъпо за поддръжка. Тук, гледай какъв клиренс има. Не може да мине теста с обувката, събираме и се без проблеми обувката, обаче като я натоварим няма никакви проблеми. При фейслифтовете има някаква от типа на Allroad, както бяха аудитата, уж по-дигнато. Странна работа, ние днес си говорим за тая. Размера ни на джантите е 17 и изобщо не личи, че е 17. Колата си е достатъчно голяма и с по-малка джанта ще изглежда малко като лагерница, а като гледам може да се бъде и доста по-голяма, но 17 е тъмън перфектен размер. И между другото, гледай сега, ето къде са скрили френска му работа. Той лампичка има и мигачи има и тая лайсничка тук с хромче. Добре е. Нещо интересно. Освен, че багажника ни има мазенце с патерица, е тая лампичка сега, дето е тук. Идваме и я взимаме. И сега си ние вече фенерче. И си пускаме фенерчето и си отиваме под колата. Какво става? Документи за проверка. Яко. Как го пусна свети отгоре? Не знам, ама пак е готино. Фенерче в багажника на колата и зарежда от колата. Браво, бе! Добре, да потегнем с DS-а. Пускаме я на А. Автомат. Защото реално кутията е робот и си работи с седител, си превключва. Включи се добре. Егате и видимостта имаме с това предно стекло. Много готино. Харесва ми много. Това е приятно, въпреки че казват, че не бил най-хубав автомата. Изпира доста приятно. Младежите с тротинетката няма да ги сгазим, което е важно. Ето тръгва първа. Включва си втора. Да, тя си превключва нормално кутията. По принцип в DS-а имаме няколко вида кутии. Имаме ръчни 5 и 6 степенна, които също годе добри, обаче на по-високи километри имат проблеми с синхронизаторите. Имаме и автоматична, тази, която е робота, която не е лоша, но по-добре е чист автомат. Чистият автомат е най-добре, единствено 60 000 км, е хубаво да му сменяме масълцето, за да ни е здрав. Я да видим на меню как ще се движи колата. Сега трябва да си превключвам аз ръчно, ама от перата. Втора, добре, първо. Показвам и най-вляво на километража, на коя скорост съм. Да, все едно си превключваш ти, само дето левият ти крак е в отпуска.
Не е за мен това. Определено не е за мен. Пускам си една ауто, не мога тук с перца да сменям скоростите. Или ще ги сменям, или тя ще ги сменя. Добре, спираме климатика, на нитро сме, трета. Тя си смени ръчно, добре, Да, наистина, на ръчен режим сменя малко по-бързо. Усеща се прилично стабилно колата. Мога да я включим на някоя по-висока предавка, за да си караме по-леко. Ето така на 6-та. Кротна се, движи се добре, усеща се добре и имаме добра видимост на всички огледала, което ме изненадва, особено на страничните, колко е добра видимостта. Като цяло приятна, вътре се усеща доста добре. Това предно стъкло прави много голяма разлика. Определено. Ако го свалим, и вече изглежда по-скъпа кола. Готиното при DS е, че е също така доста безопасно. 5 звезди на Euro NCAP. Всякакви възможни системи за сигурност, ABS, ESP, ABD, следене на мъртва зона, 6 airbag, навсякъде airbag, така че много добре. Браво, това е много важно за нас. Намаляме, можем ли да намалим на скорост? Не. Но пък спирачката впечатлява много добре. Добре, заваля дъжд, цъкаме надолу, чистачките веднага не стават автоматични. То е роботизиран автомат. Много ми е странен. Все едно, майка ми както сменяше, преди като караше така, малко докато смени следващата предавка. Свиква се с него, но аз лично не бих си го избрал за моята кола. Една разлика с C4-ката е, че тя е тук отдолу, ги няма тези бутони на мултиволана. По-малък е, все пак DS4-ката е по-луксозна. При някои версии имаме и аудиосистема Focal, но дори и обикновената е доста силна. Сега няма да ви пускам музика заради авторските права, но е яко, че колата е направена с добра аудиосистема и с добра шумоизолация. Има дори модели, които имат двойна изолация, за да е доста по-добре обезшумена. И като цяло си е доста тихичка вътре, но за разлика от C4-ката вози малко по-твърдо, но пък по-стегнато. Окачването по принцип е добро, но за държавата, зато е направена на колата. На нашите дупки си се случва от време на време, биалетчица, тампонче, това, онова, и то в повечето случаи да ти сменят частта струва малко повече от частта. Но това си една от чертите на френските коли. Аз си спомням още от старите Citroen, като бях малък, предница, правиме предница. Сега тук е малко по-здрава предницата, но пак с нашите пътища си се разбива, защото тук пътища слабо. Натискаме я додолу, върна една предавка и се усеща доста добре. За 116 коня, 1.6 HD, едно приятно ускорение, разбира се, не прекаляваме. Импрезата. В заключение, DS4 е наистина едно ново поколение странни френски автомобили. Малко по-луксозни, но има доста добър външен вид, симпатична е колата, по-височка е. Странна ми беше малко за каране, честно казано, но се свиква с нея. Екстрите са тъмън подходящи като за нея и е достатъчно надежна, че да можем да я разчитаме. На нас ни хареса, напишете в коментарите вие какво мислите за нея, абонирайте се за канала и ни кажете коя е следващата кола, която искате да видите. Това беше Мотормания.